Имаме серия вебинари, които организираме, но днешната тема е нова. Yeah, that is Ayurveda for joint pain. И това е Аюрведа и ставните болки. Yeah, so as like whenever I am doing the consultation, the most number of patient I see is the joint pain. Когато правя консултации, много хора идват с такива оплаквания, болки в ставите. And then I thought like, yeah, there is a need to have a webinar on this topic because it is very important, but not that much importance is given by the patients. И оттам дойде и темата за днешния вебинар, че това е популярна и сериозна тема, но нещо, което хората не му обръщат достатъчно внимание. Okay, yeah, so that's why I thought like, okay, let's take this opportunity and come to you all with this very important topic, that joint pain and what Ayurveda offers in this. И ще се възползвам от днешната възможност да ви кажа какво предлага Аюрведа в тази посока, което да ви е полезно. Yeah, so like you all know, life is a movement, and for movement we require joint, right? Както знаете, животът е движение и за да се движиме, за нас са ни необходими нашите стави. But have you ever stopped or like thought about that how much joints are important for your life? Но ако седнете и се замислите колко стави връзки са ви нужни в вашия живот или движения. So our joints are very important for our body, but I guess we are not giving that much of care, attention for our joints. Нашите стави са изключително важни за нашия живот, но ние не им отделяме полагаемото им се внимание и грижа. And it is really hard to imagine the life without the joints. И е наистина трудно и невъзможно да си представим живота без нашите стави. And that's why like how good care you take of your joints has a huge impact on your the future life, that how much comfortable you want to be. И според това колко добре се грижите за вашите стави, от това зависи колко добър и комфортен ще ви е живота, който ще имате. I cannot play the next slide. Just a second. Can you click on the screen? Just a second. What? Maybe the battery has the problem. Yeah. Just a second. Yeah. So like I was discussing that joint problems or joint pain is very important, but people are taking it so lightly and they are not giving proper attention to that. Проблемите с ставите и ставните болки са нещо много сериозно, но обичайно хората не им обръщат необходимото и сериозно внимание. Yeah, and that's why the topic what we are going to discuss today is very important. Затова темата, която днес ще коментираме, е изключително важна. Yeah, because like I said, like joint pain or muscle pain is becoming very common nowadays. Да имаш болки в ставите или болки в мускулите е нещо много често срещано в днешно време. Especially in the senior citizens. И най-вече в по-възрастните граждани. And slowly now it is getting common in the young generation as well. Но все по-често този проблем се проявява и при по-младите хора. Yeah, and there are n number of reasons to have this joint pain. Има много причини, на брой причини, за да се появят тези болки и проблеми. Yeah, but very importantly, the current lifestyle or the diet or the sitting posture is the important factor, or it acts as a villain, I can say. Но едни от най-важните са начина на живот и хранене, както и заседналия начин на живот, при който дълго време се стои седнал в една и съща позиция. Yeah, because you can understand that even in the past, our forefathers, they were doing serious work, but still they were not having that much of joint problems. Знаете, че в миналото нашите предци са извършвали доста сериозна работа ежедневно, но въпреки това те не са се оплаквали толкова много от проблеми в ставите. But nowadays we have all the comfort, but still we are having this problem. Но в днешно време ние живеем много по-комфортно от предците си, а пък този проблем е съществуващ и то сериозно. And I think the main reason comes from the current lifestyle and the diet what we are following, which is not exactly in the synchronization with the nature, and that is affecting our health. И начина на живот, който водиме, и начина на хранене, който имаме, са не в синхрон с нашата природа, и това е една от причините да имаме този проблем. And this joint pain over the period, it affects our regular routine and makes the thing difficult.
И тези болки, когато станат твърде много, започват да пречат на начина на живот и на ежедневните ни ангажименти. Yeah, like it's difficult for you to walk, to run, or to climb the steps, and then slowly it affects your physical health, and then maybe in the future it can affect your psychological health as well. Трудно става ви все по-трудно да ходите, да се качвате или слизате по стълби. Това нарушава вашето ежедневие и в един момент могат да ви повлияят и психически на психическото ви състояние. Yeah, and modern medicine, it offers like relief or some help in this, but it again has a side effect that is major concern. Съвременната медицина предлага решения, но те по-скоро предизвикват странични ефекти, отколкото да лекуват самия проблем. Yeah, so like they have painkillers or the injections or even the surgery, but somewhere you have to compromise with the side effects. Има хапчета, които намаляват болката, или инжекции, които се слагат, или операции, които се правят, но те имат множество странични ефекти и не са решения. But at the same time, living with this joint pain is also not an option. Но да се живее с тази болка също не е решение и избор. Yeah, so there is yet another way which gives the best result without any surgery or without any side effect. Има начин, който е без операции, без странични ефекти, който може да бъде решение при възникване на такива проблеми. Yes, you heard me right. There is a way which has the most authentic and most what I can say, very good result therapies, but without surgery or without side effects. Да, правилно ме чувате. Има начин без да се правят сериозни операции, без да има тези последствия от страничните ефекти, да се постигне подобрение и да се излекуват ставите. Yeah, and that is the science of Ayurveda, the ancient medical science from India. И това е науката Аюрведа, която е древна медицинска наука, идваща от Индия. Yeah, so Ayurveda is not just like treatment of some health problems, but I can say it's like a science of life. Аюрведа не е само медицина, която лекува някакви заболявания, тя е наука за живота. It's like a guide or a manual for the healthy life and the healthy and happier life and the well-being. Това е ръководство, което ви дава насоки как да живеете в добро здраве и как да бъдете щастливи. So I can say it's more than just a healing science. Това е повече от лечение. Yeah, so I can say it's the art of living which help us to gain the health and longevity in a natural and most safest way. Това е наука и умение, на което ни учи тази наука, как да живееме здрави и да бъдем дълголетници. Yeah, and same way in the case of joint pain, it offers safe and the natural management. Също така, това, което предлага като лечение, е абсолютно природно и безопасно. So I can say like the Ayurveda is a science which is like a blessing for the mankind, which offers the best natural way of healing. Може да се каже, че методите за лечение в Аюрведа са благословия за човечеството и за решаването на техните проблеми. Yeah, because Ayurveda is target oriented. Тъй като Аюрведа е ориентирана и търси целите, има цели, които постига. Yeah, because it is like it is having it tries to go to the root cause of every problem, and that is the main aim of the science of Ayurveda whenever you are having any kind of treatment. И целта на Аюрведа, една от основните цели на Аюрведа е, когато има проблем, да се открие причината, първоизточника на този проблем и той да бъде отстранен или излекуван. And that helps us to find the best result and I can say long lasting or the permanent results. И това помага да се постигне най-добрия резултат, както и да се постигне възможно най-добрия резултат. Yeah. So before going to the actual presentation with the joint problem, let me give you the statistics about the joint problems that will make you understand the seriousness or the gravity of this problem. Преди да започнем с същината, нека да ви дам малко статистика за проблемите, свързани с ставните болки, за да разберете сериозността на този проблем. So according to the study, it shows that around 80% of the population, some or the other day, they experience joint pain. Според статистиката, около 80% от населението изпитва или има болки в ставите. Така че не сте само вие тези, които се оплаквате.
Yeah, so it doesn't, so don't worry that you are not alone who is having this joint problem. Ако това ви успокоява, вие не сте сами в този проблем. Yeah, and out of this joint problem, the osteoarthritis is the most common problem, which is having around 40 million people infected by this in Europe. Остеоартрита е едно от най-разпространените заболявания и проблеми, който засяга около 40 милиона от населението в Европа. Yeah, according to the study, again, according to WHO, it says that 9.6% of the male and the 18% of the female above the age of 60, they have this osteoarthritis problem. И според Световната здравна организация, при жените 18% от тях и too fast you change the window. Can you put it back? Yeah. One screen back, please. One screen back, please. 18% от жените и 9,6% от мъжете на възраст над 60 години имат проблеми в световен мащаб. Yeah, and like again you can see on the next screen, like in 2012 the percentage of this problem was 26.6% in the male above 45 years, which is going to be estimated to increase up to 29% by 2032. Може да видите, че през 2012 година процента на хора с диагностицирани с остеоартрит е бил 26,6%, докато се очаква 2032 те да се увеличат на 29,5%. Yeah, and before the age of 45 it is more common in male, and after the age of 45 it is more common in female. И при възраст до 45 години по-често този проблем се среща при мъжете, докато след 45 годишна възраст картината се променя и по-засегнати са жените от този здравословен проблем. Yeah, because after the age of 45 it's like the menopause age for the female, and there are a lot of changes happening which provoke this problem in the female especially. И причина за това е менопаузата при жените, следствие на която стават редица промени в женското тяло и това предразполага към този здравословен проблем. So let's see what are the common symptoms we get about the joint pain. И нека да видим кои са основните симптоми, които дават индикации, че имаме проблеми с ставите. Yeah, so definitely the first symptom is pain we see in the joint pain. Определено първия симптом, това е болката, която усещаме в областта на ставите. But along with that, it also leads to stiffness and the swelling. That is very, very common and very important symptoms. Много типичен симптом, това е скованост на ставите, както и подувания в областта на същите. And slowly over the period, when it becomes chronic, it leads to lack of flexibility or the cracking sound from the joint. И с времето спада гъвкавостта и започват да се чуват едни тракащи звуци в областта на ставите. Yeah, or the joint locking, like we say, like a frozen joint, especially it's in the frozen shoulder or the frozen knee. По същия начин, по който казваме, че имаме замръзнало рамо, имаме и замръзнало коляно, коляно, което не може да се раздвижи и стои в една и съща позиция. And that is very important. Again, one more symptom that is called as spur or the bony spur, that is extra bony growth. И също така се появяват и шипове, които са допълнителни малки кости, частици, които са създават проблеми. And these are the main common symptoms we see in the joint problems. И това са основните проблеми, основните симптоми, че имаме проблеми с ставите. And there are some other factors which are very important when we discuss about this joint problem. Има фактори, които са основни и важни, когато говорим за ставни проблеми. Yeah, like I told you, the age is very important factor in this case because according to Аюрведа, as your age grows, in the old age, vata increases in the body. И тъй като с възрастта вата се увеличава в тялото, съответно това е причината да се увеличават и този вид проблеми. Yeah, and that's why in the beginning I told you it is very common in the senior citizens to have these joint problems. Затова е много характерно, че възрастните хора имат проблеми, свързани с ставни болки и всякакви такива заболявания. Yeah, so I hope that you all are aware with the Vata, Pitta, Kapha, because we are not going to discuss all this today. And if you are a beginner or if you are attending for the first time, I would request you to go to our YouTube page where the webinars are freely available for the beginners.
Разчитам, че сте запознати с понятията вата, пита и кафа. Ако пък сте начинаещи, ви препоръчвам да посетите нашия YouTube канал, където има уебинари на тази тема. Можете свободно да ги гледате и да се запознаете с тези понятия. Yeah. The second important factor is the injury or traumatic, like your sports injury or an accident or a fall, and that provokes the joint problem. Втора причина за тези проблеми ставите могат да бъдат различни видове травми, наранявания, изкълчвания, които са се случвали в годините. Very, very important factor. Please give attention to this. The obesity is very important factors in the joint problems. Много важен фактор, моля да обърнете внимание на него, той е изключително съществен и важен. Това е затлъстяването. Because our weight-bearing joints like knee joint or the hip joints, they have the limit to carry a certain amount of weight. Нашата структура на нашето тяло и ставите, те са конструирани да могат да носят определен брой килограми или товар върху себе си. Yeah, and when over the period they are carrying the extra load, it slowly start impacting on the joint health, and then we get the joint problems. Но когато дълго време те носят свръхтовар, започват да се чувства болка и да се пораждат проблеми. And that's why it is said just 5% of weight reduction helps to have like 50% of relief in the joint problem. Затова се казва, че дори само с 5% да се свали теглото на пациента, той усеща подобрение, все едно е 50% е излекуван проблема. Yeah. Then other important factors like smoking again is very important cause. Друг много съществен фактор, това е пушенето. Yeah, because smoking for a long period slows down the blood flow, and then the nutrition doesn't reach to the bone, and then it impacts the bone health. Защо пушенето да е проблем? Тъй като то забавя притока на кръв, което от своя страна пречи да се храноснабдят добре ставите и оттам се получават проблеми. Yeah, then wearing high heels. Носенето на обувки с много висок ток също създава от своя страна проблеми. Because when you wear the high heels for long period, again it changes the normal posture of the body and the alignment, which impacts the joint health. Когато дълго време носите обувка на много висок ток, тази позиция на ставите е неестествена и това поражда болки и проблеми. Yeah, then very important again, like lack of exercise, but at the same time, even the too much of exercise also is one of the cause for the joint problem. И нещо, което е много важно, така както липсата на движения и на гимнастика биха създавали проблеми, прекаляването със същите също води до възникване на проблеми с ставите. Yeah, like you can see in the video, it is very important. You have to practice any exercise according to your age, according to the need, according to your body capacity. Когато спортувате, е много важно това да бъде съобразено както с вашата възраст, с възможностите на вашето тяло, с потенциала, който вие самите имате, без да пресилвате себе си. And doing anything in excess can easily welcome the different health problems, especially the joint problems. И ако направите нещо, което е свръх вашите възможности, неминуемо ще си доведете проблеми с ставите и болки. Yeah, then especially in the young population, the overuse joint. И sorry, can you say it again, please? Especially in the young generation, the overuse joint. When they go to the fitness, they try to do more than the requirement. Това често се среща при младите хора, които ходят в фитнеси, претоварват себе си и пренатоварват тялото и ставите. Yeah, then again very important cause, stress. Стресът е също много важна причина и първопричина за проблеми. So any kind of physical stress, mental stress definitely leads to vata imbalance, and then it leads to the joint problem. Всеки един вид стрес, било физически или ментален, води до дисбаланс на вата енергията, което от своя страна води до възникване на болки и проблеми с ставите. Yeah, and then another important reason is hereditary, but I cannot say that is the main reason. It has to be the least one. Има и така наречения наследствен фактор, следствие на гените, които носите, но това в никакъв случай не може да е съществена причина или основна. Тя е просто една от всичките възможни. And again, very importantly, the posture, like I said in the beginning. И
Също така, както казах в началото, това е позицията, в която вашето тяло пребивава по-голямата част от деня. Yeah, because everything you are following correct, but if your postures are not correct for a long period, then definitely again you are making the joint like stiff, or you are having the problem with the muscles and the joints, and that can lead to the joint problem. Ако всичко правите както трябва, но дълго време в деня изкарвате в неподходяща за тялото позиция, това натоварва мускулите и ставите и води до болка и проблеми в тях. Yeah. Why I'm discussing all these causes? Because it is, like I said in the beginning, Ayurveda considers the main root cause. And when you try to avoid these causes, half of your treatment is done. Защо коментирам всички тези неща? Както ви казах в началото, Аюрведа търси първо причината, поради която имате даден проблем, и когато ги открием и направим съответните корекции, проблемът бива решен и отстранен. Yeah, so automatically when you reduce your weight, or when you avoid smoking, or excessive use of the joints, automatically the problem is saved. Ако вие намалите, редуцирате своето тегло до нормално, ако промените нещата, които правите и натоварвате себе си, ако нанесете нужните промени, тези проблеми автоматично ще изчезнат, които сте си създали. Yeah. So what Ayurveda adds to this? И какво казва Аюрведа за това? So like I said, like Vata dosha is said to be the main important dosha for the movements, right? Както казахме, вата дошата е тази, която отговаря за движенията в тялото. Yeah, and for any kind of pain or any problem with the joints, definitely the first responsible dosha is Vata dosha according to Ayurveda. И за всяко едно движение или болка в двигателната ни система, в основата стои вата енергията. Yeah, and like I said in the beginning, in my previous webinar, like Vata is said to be like air, which is dry or which is cold in nature. Както казах в предишната си презентация, вата е отговорна за движението, тя е въздух и е сухота и тя е непрекъснато движение. Another important factor according to Ayurveda is the kapha dosha, or I can say specifically the Sleshak kapha. Друга доша, която участва в този процес, това е Sleshak кафа, енергията. Yeah, because kapha is responsible for lubrication. I told in my previous webinar that it is responsible for the lubrications of the joint. Кафа енергията е тази, която е отговорна за смазването на ставите и веществата, които помагат да се движат лесно една спрямо друга. Yeah, and very important cause which is mentioned only in Ayurveda, that is ama. И нещо, което се коментира само в Аюрведа, това е така наречената ама. Yeah, so we'll discuss about ama in the coming slides. За ама ще говорим в следващите идващи слайдове. Yeah, and another important reason is wear and tear. Like I said in the beginning, it's like too much use of the particular joint. И прекалено многото използване или износване на ставите, нещо, което вече споменах преди малко. Yeah, so when this Sleshak kapha, this lubrication dries up in the particular joint, there is a friction of the joints which leads to the pain and stiffness and swelling and other symptoms. Когато тази Sleshak кафа не е достатъчна, тя причинява изсъхване на ставите, което влияе върху смазването и гладкостта, с която те функционират една спрямо друга, и това причинява болка. Yeah, and that's why this line of treatment holds very much importance to find out the root cause to get the effective result for the treatment. И затова, когато се търси вариант за лечение, е много важно да се намери сърцевината, причината за проблема, за да може той да бъде третиран и да бъде отстранен проблема. Yeah, and that's why I say like Ayurveda offers the best and the safest solution for the joint pains or the muscle pains. И както вече казах, Аюрведа е медицина, която дава възможно най-доброто решение за болки в ставите, както и в мускулите. Yeah, because the Ayurveda line of treatment not just includes some herbs or pills. Терапиите в Аюрведа не включват само някакви хапчета или медикаменти. Because it includes that various therapies, various herbal supplements. Лечението включва както терапии, така и билкови добавки. Very importantly, correction your diet and the lifestyle. Не на последно място и много важно е корекция в начина на живот и на хранене. Then help from yoga and meditation to have the result on your mental and the physical level. Като инструмент използва йога и медитация, за да се постигне промяна и баланс на психическо ниво.
And according to the need to have a panchakarma therapy, that is detox therapy. И според нуждите на организма, друг съществен инструмент, това е панчакарма, с която се прави детоксикация на клетъчно ниво на тялото. Yeah, and when we use this all the line of treatments in a different angles, we have a good result and long-lasting result, because when we do a collective efforts, we get a best result. Когато използваме всички тези методи съвместно, ние постигаме много добър резултат, но трябва да ги използваме комплексно, за да постигнем това, което искаме. And this don't have only impact on your joint problems, but it is like a healing effect on your body, mind and soul. И то ще се отрази не само благоприятно на проблема с вашите стави и ще ги излекува, но то ще повлияе и цялостно за подобряване на здравето на целия ви организъм. And that's why it makes Ayurveda unique and different in terms of the line of treatment for joint problems. И това е, което прави Аюрведа уникална и различна, фокусирайки се върху проблемите с ставите. Okay, so now let's move ahead and see what are the most common and the serious arthritis problems or the joint problems we see nowadays. Нека да видим кои са най-често срещаните проблеми с ставите и оплаквания, които имат хората. So like I said, like osteoarthritis is very common, so we'll see that first. Както казах, остеоартрита, това е едно от заболяванията, виждате го, то е на първо място. Yeah, then we have also rheumatoid arthritis, gout arthritis, even the sciatica is very important. Имате ревматоиден артрит, имате... Sorry, can you say the second one? You can see on the screen, it's like gout, arthritis, and the sciatica. Sciatica. Yeah. It's a joint problem. I'll discuss in the coming slide. Ишиас, проблеми с ишиаса или... No need to translate. You can say sciatica. Okay. Yeah. It's ischias in Bulgaria. Yeah. And like the very important thing, again, it's osteoporosis. Остеопорозата е в основата и е една от причините. Yeah, that osteoporosis, that means that the compactness it has decreased in the bones. There is an increased porousness in the bones, which makes the bone like weak. Това означава, че плътността на ставите на костите се намалява и тази намалена плътност ги прави по-крехки, по-чупливи, неустойчиви. Yeah, so as you can see in the picture, and it makes easily for the fracture or the joint problems. И това създава предпоставки за фрактури и проблеми с ставите. Okay, so far we have discussed the importance of joint problem and what are the causes and the factors responsible for this joint problem. И това са причините, които пораждат или създават предпоставки за проблеми с ставите. Yeah, and what are the common arthritic problems? What we are going to discuss in the coming slides. И ще говорим за основните проблеми, които са най-често срещани в следващите слайдове. Yeah, so let's start first with the osteoarthritis. Нека да започнем с остеоартрита. Yeah, so like I said in the beginning, age is important factor and this problem is degenerative problem. Както казах в началото, основен проблем идва с възрастта и с годините. Yeah, which results from the wear and tear of that particular joint or the lubrication of that joint. Sorry, can you repeat again? There is a first line. Any issue? Това е резултат от разрушаване на ставния хрущял и съответната кост. Yeah, so that is like the lubrication of that particular joint or the cartilage start to wear and tear and that results into the joint pain. That is osteoarthritis. И това е износване на лошо смазване между двете стави, което засилва износването и триенето на двете стави и поражда болка. Yeah, so as you can see in the picture, that's why I put this picture. There is a healthy joint on your left side and the osteoarthritic joint on your right side. Видите на снимката, в ляво имате здрава става, в дясно имате такава с нарушена, износена лоша структура. Yeah, so this white color is the cartilage, which helps to avoid the friction between the joints. На лявата става виждате свързващото вещество, което в дясната частично присъства, частично го няма. Това е хрущяла. Yeah, and when this cartilage start breaking down,
then there is a friction of the joint over each other, which leads to the pain, and then slowly it leads to the stiffness and the other symptoms. Когато този хрущял се износи, съответно почват да се движат една към друга по-трудно ставите и се поражда това изтъркване и тези болки се появяват. Yeah, so this next image will make the things more clear for you, as you can see in the X-ray. На следващата снимка ще ги видите по-ясно. Това е рентгенова снимка. Yeah, so like you can see on the left side, in the blue color, there is enough gap between the two joints to avoid this friction and to have the smooth movements of the joints. На лявата снимка с синьо виждате, че между двете стави има достатъчно отстояние една от друга и те могат да се движат много плавно и леко една спрямо друга. But in the right side, you can see that in the red color, when these bones are attached to each other, when there is a friction, that leads to the osteoarthritis. Но на дясната снимка с червено е показано колко по-малко е това разстояние, как двете стави се трият в една друга и съответно се усеща тази болка. Yeah, and which importantly affects the mainly weight-bearing joints, like your knee joint or hip joint or the spinal cord. Може да се появи този проблем в областта на шията или на гърба долу ниско. And like the symptom we discussed before, like the swelling, stiffness, they are the common symptoms we experience in this osteoarthritis. И съответните симптоми на това заболяване показват, че то се развива и го има. Yeah. Yeah. Okay. So is this clear with the osteoarthritis? Дали е ясно всичко с остеоартрита? Okay. So let's see what is the differential next health problem, what we experience in the joint problem. Нека да видим кой е следващия проблем и какво знаем за него. That is rheumatoid arthritis, or commonly called as RA. Това е ревматоиден артрит. Which is said to be the autoimmune disorder. Това е, счита се за автоимунно заболяване. Yeah. So what is autoimmune? That your body's body immune system is working against your own body. Това означава, че вашата имунна система работи против вашето тяло. Това е автоимунно заболяване. Yeah, and this body tries to fight, and body produces this RA factor in your blood, and that is leading to this joint problem called as rheumatoid arthritis. Вашето тяло с помощта на вашата кръв генерира този ревматоиден артрит и то разрушава вашите стави. Yeah, and according to Ayurveda thinks that definitely Vata is the main this problem in this. Според Аюрведа се счита, че в основата на този проблем стои ама, това са токсините, натрупаните токсини в тялото. I said Vata, so I didn't say about ama in it. Yeah. Vata. Yeah. So Vata is the main problem, but along with that, ama is very important, which takes the Vata to that particular joint. Vata е в основата на този проблем, а след нея причината е в ама енергия, в ама натрупаните токсини. Yeah. Yeah, so like when we were discussing about the causes in the beginning, I told ama is a very important factor explained only by Ayurveda. So that is what we are discussing now. Както казах, когато коментирахме преди малко, че ама е една от причините за проблемите с ставите. Yeah, so ama is said to be like toxic, morbid, metabolic waste. Счита се, че ама е токсичен, патологичен метаболитен отпадък, който се натрупва в нашето тяло. Which is the result or output of your disturbed metabolism. И той се причинява, когато има проблеми с метаболизма и той не работи коректно. Yeah, so whenever you eat your food and when that food is not properly digested, over the period it starts depositing in the body as a toxin, and that toxin is called as ama according to Ayurveda. Когато се храните и тялото не може да усвои правилно храната, било заради храната или защото то така функционира, неусвоените отпадъци се натрупват в тялото и генерират ама енергия. And this ama is like sticky and heavy, which blocks the channels of the vata. And this vata, the blocked vata, result into the pain and the stiffness and the other health problems. Ама е тежка и леплива и тя се натрупва в тялото и съответно причинява болки, подуване и тези и проблеми. Yeah. So in the rheumatoid arthritis, the severity of the pain is more than the osteoarthritis. Severity of the pain in rheumatoid arthritis. В ревматоидния артрит болката е по-голяма, отколкото в остеоартрита. Yeah, is more than the osteoarthritis.
Yeah, it's done. I thought this. Yeah, I think there is some technical issue. You can hear me properly, Polly? Yeah, I hear you. Okay, no, because translation is not going in this. That's why I asked. Okay. Then the next is like the burning sensation, which is not experienced in the osteoarthritis. In rheumatoid arthritis, we experience the burning sensation or redness over the joint. В ревматоидния артрит силната болка може да се премести от една в друга, става Yeah, и да е по-голяма. And because of this ama, you feel the heaviness of the joint, and sometimes it can lead to fever also in that particular patient. И заради тази ама вие усещате парене в областта на ставите. Yeah, and that's why this osteoarthritis and rheumatoid arthritis, they both are joint problems, but they're totally opposite to each other, and very important to understand the difference between them. Но остеоартрита и ревматоидния артрит са много различни, независимо, че и двете са проблеми с ставите и трябва да се разбере тази разлика между тях. Yeah, because like I said, rheumatoid arthritis is mainly because of the autoimmune reason, whereas the osteoarthritis is degenerative. Както казах, ревматоидният артрит е автоимунно заболяване, докато остеоартрита се degenerative with the age. С годините се появява в тялото. Yeah, then the rheumatoid arthritis can happen at any age, even in the young age also it can happen, but osteoarthritis generally happen in the old age. Ревматоидният артрит може да се появи във всяка една възраст, докато остеоартрита се появява само при по-възрастните хора. Yeah, in rheumatoid arthritis, like I discussed, we experience like heaviness and the fever also. При ревматоидния артрит имаме тежест или парене, усещане за парене. But that we don't experience in the osteoarthritis. Докато при остеоартрита това усещане го няма, то отсъства. Yeah, rheumatoid arthritis is very fast, like it is acute, I can say, but osteoarthritis is very chronic. It is slow growing process. Ревматоидният артрит може да се развие много бързо, докато остеоартрита се развива бавно. And that's why it is important to diagnose properly, because line of treatment differs according to the rheumatoid arthritis and osteoarthritis. И за това трябва да се постави много точно диагнозата, дали е ревматоиден артрит или е остеоартрит, за да се предприеме съответното и правилно лечение. Yeah. And okay, so now we discussed about the osteoarthritis and rheumatoid arthritis. Now let's move to the third problem, that is sciatica. Коментирахме остеоартрита и ревматоидния артрит. Нека преминем към третото заболяване, което е ишиаз. Yeah, in the first, it was related mainly with the joints, osteoarthritis, with the bones and the cartilage. Основно то е свързано с ставите и с връзките между тях. In the rheumatoid arthritis, it was mainly because of the autoimmune reason and too much of the ama at the particular joint. Ревматоидният артрит е основно заради ама и заради автоимунни проблеми с тялото. Yeah, and the sciatica, that is the main problem because of the nerve compression. Докато при ишиаса основният проблем е вследствие притискане на нервни окончания. Yeah, so like you can see in the picture, like there are vertebrae and there is an intravertebral disc, that blue color. В синьо може да видите тези хрущялни връзки между intravertebral disc. Между дисковете. Yeah, and that the herniation of that disc that put pressure on that nerve, and that pressure on the nerves gives you the pain. И натиска, който тези дискове оказват върху конкретния нерв, създават напрежение и съответно предизвикват болка. So that sciatica is a nerve. Sciatica is the main nerve in the legs, what we have. Ишиаса е болката, която усещаме от притискането на нерва. Yeah, and the pressure on that particular nerve, okay, leads to the pain, radiating pain from your hip joint till your toes. И този натиск създава усещането за болка, който може да се усеща по цялото протежение на нерва. And that can be because of the different reason. И това може да е породено от различни причини. Yeah, so like I said, like it can be because of the disc prolapse or disc herniation. Hello? Hello? Some technical issue again. I cannot hear properly.
Hello, Polly, you can hear me? Hello. I cannot hear Polly, so it's not clear for. Yeah. Yeah, exactly. Yeah, you can hear me because I think everything is okay between you and me, but because of the translation, she has some issues. I think she is disconnected or something. So Hello, I'm here. Yeah. yeah, sorry for the interruption. Yeah, извинявайте, проблем с интернета. Hello, you can hear me, Polly, now properly? Yeah, I hear you. Okay. So like I said, this sciatica is due to the pressure on that particular nerve. Това възпаление се получава натиск на дисковете върху Hello. Yeah, I hear you. Yeah, and this pressure can be due to different reasons. Like first reason I said, like disc prolapse or disc herniation. Този натиск може да бъде породен от различни причини. Може да е нерва да е разположен между дисковете и да се получи притискане. Second very important reason, the injury. Like I said in the beginning, especially in the young generation when they use too much of the joints. Може да е следствие на претоварване при младите хора, които се движат прекалено много и експлоатират прекалено много тялото си. And the another reason is pregnancy, because during the pregnancy, as the belly grows of the mother, that puts the pressure on your spinal cord, and that can lead for this sciatica health problem. Може да е по време на бременността. При бременните жени, знаете, тялото се оголемява заради растящото бебе и този стомах с бебето, който се носи, оказва натиск върху тялото и може да породи такъв проблем с ишиаз. Yeah, so there are different reasons to have this sciatica problem. Има различни причини, които могат да породат възникването на ишиаз. And depending upon the level of the pressure, that pain can be like up to your knee, back of your knee, or it can go up to till your toes. И в зависимост от натиска и сериозността на проблема, който е възникнал, тази болка може да е по-силна и по-слаба и да се усеща по протежение на целия крак отгоре до долу. Yeah. And often it is experienced on one leg, not on the both legs, either left or right. И обичайно проблема е или на лявото, или на десния крак. Много рядко може да бъде и на двата. So this sciatica problem is mainly because of the nerve compression or the pressure on the nerve. И ишиаз е проблем, който възниква в резултат на притискане на нерв. Okay, so now we discuss about the osteoarthritis, rheumatoid arthritis and the sciatica. И коментирахме остеоартрита, ревматоидния артрит и ишиаза. Yeah, and they are very important to differentiate between them, because according to them, the diet, lifestyle, the treatment, everything will change. И трябва много добре да се прави разлика между тях, защото в зависимост от това какъв е проблема, се предписва съответния начин на хранене, на диета или начин на живот. The next important problem is gout arthritis, very common nowadays. И следващата тема, проблем, който ще коментираме, това е... It's called as pudagra, I think, in Bulgarian. Hello. Подагра. Yeah. Това е подагра. Yeah. Подагрен артрит. Which is mainly because of the crystals of the uric acid, which are saturated at the particular joint. Това е в резултат на увеличена пикочна киселина, кристалчета на пикочната киселина, които създават проблеми в ставните връзки и пораждат болка. Yeah, and in this case, when this crystals of uric acid, the level of crystals of uric acid increases in the blood level, they start depositing in the joints. Когато се увеличат тези кристалчета в кръвта, те започват да се натрупват в областта на ставите. And which can lead to the eruption of the sudden pain or the burning sensation, okay, at that particular joint. И те могат да предизвикат внезапна болка в областта на ставите или усещане за парене в тези области. It is more common in male, but even in the female after the menopause, it is also possible.
При мъжете е много характерно, но също така след менопаузата е често срещано заболяване и при жените. So now in terms of the pain severity, if you ask me, the osteoarthritis is slow and bearable pain, I can say in the beginning. Ако трябва да кажа, остеоартрита е бавно развиващо се заболяване с по-малка болка в началото. In the severity increases in the rheumatoid arthritis. Болката се увеличава при ревматоидния артрит, where we experience more pain. където усещането е доста по-сериозно за болка. In the sciatica, even the severity increases more, and it is very sharp pain and radiating pain from the hip joint till your toes. Шияса болката се усилва и тя е много остра и пронизваща, за разлика от другите. But if you ask me, the most painful is this gout arthritis, where we have very sharp and like pricking type of pain. Но ако ме питате, при подаграта болката е най-голяма и най-трудна за понасене. And which can lead to like a increase in the body temperature, and like you feel very distressed and you cannot do anything because of that pain. Може да се достигне до увеличаване на температурата в тялото, невъзможно да правите нищо друго заради тази пареща болка, която усещате. And especially it is experienced at the great toe of your feet. И то се усеща най-вече в областта на стъпалата. Yeah. So again, in the main causes for this rheumatoid arthritis, like I said, the uric acid is the very important reason. Както казах, за тази подагра основна причина е увеличените кристалчета на пикочна киселина. Yeah, but the causes to increase the uric acid, like the obesity or too much of laziness. Но първопричината това е ленивостта, на липсата на движение, затлъстяването. Too much consumption of alcohol, beer or the red meat. Прекалено голямата консумация на алкохол, на бира, на червено месо. Or kidney stone or any problem with the kidney where your kidneys are not filtering the uric acid properly from the body. Или проблеми с бъбреците, когато те не изчистват добре тялото от отпадъците. So there are different reasons which increases this uric acid in your body, and that uric acid leads to the joint problem called as gout arthritis. Има различни причини, които увеличават тези кристалчета и натрупването им в тялото и съответно те пораждат съответните проблеми. Yeah, and like here I have the picture for you. These are the main symptoms which you should not ignore about this podagra. Това са симптоми, говорещи за подагра, които вие не бива да игнорирате. И те са показани на този слайд. Where you have very acute, very sharp and very fast pain. Те показват много ясен, осезаем и много недвусмислени усещания за болка. Especially in your small joints, like your great toe, ankle or the fingers. Включително може да усещате болка в областта на малките стави, това са пръстите на ръцете ви или на краката. Or you can see the change in the shape of the joint, or there is a lump formation at the joint. Може да видите промяна на структурата на костите, измяна на структурата на костите, промяна на тяхната геометрия. And very important, like I said, the pain is very sharp, like a pricking of the needles. И както казах, болката е много пронизваща и внезапна. Okay, so in this way we discuss about the 4 different main joint problems. There are n number of joint problems, but these are the main 4 what we see normally in our common days. Има много различни още видове проблеми с ставите, но ние коментирахме 4-те основни, които са най-разпространени. Okay, so now let's see what are the diet and lifestyle advices what Ayurveda recommend. Нека да видим какви са препоръките за начина на живот и хранене, които Аюрведа препоръчва. Because again, this is very important, because I said in the beginning that's the root cause of all the health problems is mainly your diet and lifestyle, wrong diet and lifestyle. Както казахме, в сърцевината и причината да възникнат тези проблеми са грешки, които допускаме в начина на хранене и начина на живот, който водим. So like quickly, let's see what are the do's and don'ts for this joint problem according to Ayurveda. Нека да видим съобразно препоръките на Аюрведа какво да правим и какво да не правим. Yeah, okay. So first about the diet. Първо ще говорим за диетата. So first, Ayurveda recommend that be ready for a change of your food habits. Първото нещо, което казва Аюрведа, че трябва да сте готови за промяна в навиците си на хранене.
Because most of the patient we get, they say like, if I avoid this, what I should eat? If I stop eating meat, how I'll get the protein? If I do this, how I'll get this? Много хора, когато им дадеме препоръките, започват да задават въпроси и да се притесняват. Ако не ям това, с какво да го замена? Ако не ям месо, как да си набавя протеини? So try to understand there is a logic behind this, and first be ready psychologically that to have a change in your diet. Първо приемете, че има логика зад тези препоръки, които ви се дават. Те не са просто и така голословни и трябва да бъдете готови да направите необходимата промяна. Yeah. So as I said, Ayurveda, the ama is very important factor, which is generated from your digestion problem. И ама е много сериозна причина на натрупването на тези токсини в тялото, които създават голяма част от проблемите. And that's why Ayurveda recommend to have a well-cooked, warm and nourishing food in a like required quantity, not in overeating. И затова в Аюрведа се препоръчва да се консумира прясно приготвена храна, която има необходимите хранителни качества и е в препоръченото за вас количество, не е прекалено много. Yeah, because the freshly cooked food is easy to digest for the body, and when the digestion is good, there are less chances of the production of this ama in the body. И когато храната е прясно приготвена, домашно приготвена, тя лесно се усвоява от тялото и шансовете да се натрупа ама в тялото са нищожни или почти ги няма. Yeah, so that's why very important to have the well cooked, easy to digest food and the food rich in antioxidants. И затова е важно храната да е топло и прясно приготвена, за да не натрупвате излишни отпадъци в тялото си. Yeah. Like joint problems are mainly because of the vata, and vata is said to be cold. So that's why it is very important to have warm food, warm drinks like warm milk, warm tea, hot water to drink. Както казахме, вата създава основно проблемите с ставите и болките в тях и нейното качество е студено, затова храната трябва да бъде топло приготвена и да е топла. Това означава да е мляко или сварена, сготвена, прясна храна. Yeah, so it is recommended to avoid this cold, frizzy, this carbonated drink, soda or any other things, cola, Fanta, etc. Всичко, което е студено, газирано или от химическите напитки, като кола или други такива сокове, трябва да бъдат изключени от вашето меню. Yeah. Then, like I said, constipation is again important factor to imbalance your vata dosha. Запекът също е фактор, който дисбалансира вата енергията и той е фактор за възникване на проблеми. Yeah, and that's why it is important to avoid the dry food or the food which leads to constipation, like a white flour, very important. Бялото брашно и всички храни, които провокират тялото да има запек и да не може да го изчиствате, трябва да бъдат махнати от диетата ви, от начина на хранене. Other important things to avoid, like the fermented things or too much of sour or too much of yogurt. Прекалено киселите храни, както и прекаленото количество кисело мляко, трябва да се контролират и да се намалят. Then too much of beans, then cabbage, cauliflower or the broccoli. Също така прекалено много зеле или бобови култури или броколи трябва да се избягват. Because they all lead to the imbalance of the vata dosha, and that's why I'm giving these advices to you. Затова, понеже всичките те дисбалансират вата, затова ви давам и тези препоръки. Yeah, the next important thing is about the meat. Следващото важно нещо е какви меса да консумираме. Yeah, because again meat is very heavy to digest, so especially if you are a meat lover, you should have the light meat, like the river fish or a chicken. Тъй като месото от храните, които трудно се усвояват, ако вие сте месоядни и искате да ядете месо, препоръчително е да се храните с пилешко или с риба. Yeah, that too very well cooked and freshly cooked. И тя in a small quantity, sorry. Трябва да бъде прясно приготвена, трябва да бъде добре приготвена и също така в по-малки количества, да не се прекалява. Yeah, and definitely you have to avoid the red meat or the preserved meat because that can definitely lead to the indigestion, ama, and especially the uric acid as well. И задължително трябва да изключите червеното месо от менюто си, защото
То е трудно усвоимо, генерира се ама в тялото и това кореспондира с проблеми с ставите. Yeah. So Ayurveda recommend to have few things regular in your diet, which are good for your joints, good for your immunity. И има няколко неща, които Аюрведа препоръчва да присъстват във вашето ежедневно хранене. So like I said, ghee, ginger, garlic, they are very important to have regular in your diet. Както казах, препоръчва се ежедневната употреба на ги масло за готвене, чесън, джинджифил. Yeah, the curcuma or the dairy like fresh cow milk is also good for your bone health. Куркумата също е полезна или прясното краве мляко е полезно за тялото. And the triphala powder, okay, the Ayurvedic supplement as a triphala powder is again very good for your joints because it contains vitamin C. И така наречената трифала на прах в Аюрведа е полезна и трябва да се употребява ежедневно, тъй като тя е богата на витамин С, който подхранва ставите. It is not only good for your joints, but it is for it's like a tonic, which is good for your overall health. It's good for your digestion, good for your skin. Тя е добра не само за ставите, тя е добра за обмяната на веществата, за вида на вашата кожа и защо за цялостното ви състояние. Okay, so this is in short, I told you about the diet. Now let's see about the lifestyle. Това беше накратко, което имах да ви кажа за диетата. Сега нека да ви кажа за начина на живот. Yeah. So the first thing is adequate rest. Important is giving rest, proper rest to your joint and not overexerting the joints. Едно от много важните неща е да давате достатъчно време за почивка на вашите стави, да не ги претоварвате и да не ги преексплоатирате. Because I have seen a lot of patients, when they get knee pain or any kind of pain, they use that joint more because they think, if I sit at home, it will become stiff or the pain will be increase. Имам пациенти, често се среща това, които имат болки в ставите, но те смятат, че трябва да се движат повече, за да премахнат тази болка и ако стоят неподвижни, това ще ги направи сковани. So very important to remember that whenever you are having a joint problem, anything in excess, stress on the joint is not recommended. Всеки път, когато усещате болка в ставите, трябва да помните, че преексплоатирането на ставата в този момент не е подходящо. And that's why the slow and gentle exercise, but regular is important. Много е важно да правите внимателни и нежни упражнения в този период, но те да бъдат постоянни. So do that slow and gentle exercise every day and don't just compromise like all that like weak exercise, just do it on one day. Правете ежедневно внимателни и нежни упражнения, които да раздвижват ставата, а не да натоварвате веднъж седмично, изведнъж и с много същите. And that's why yoga offers the best solution in this, which is slow, gentle, which is working on your physical as well as your psychological level. В това отношение йога е много подходяща, тъй като при нея асаните, които се правят, са нежни и внимателни към тялото и постепенно натоварват. Yeah. Another important factor about your lifestyle is your sleep. Друг много важен фактор и съществен, това е количеството и качеството на вашия сън. Yeah, because like I told in my previous webinar, we sleep around 30% of our life. Както казах в предишния ми уебинар, ние изкарваме в сън около 30% от житейското си време. And this proper quantity and proper quality of the sleep is very important to keep all three doshas in balance and specifically the vata dosha. И доброто количество и качество на сън са важни, за да поддържаме трите доши в баланс. Yeah, like in the beginning I told, any kind of stress, excess, like physical, psychological, mental, which leads to the imbalance of this vata dosha is not good. Всеки един вид стрес, физически, психически или ментален, който си причиняваме, води до дисбаланс на дошите. And that's why this meditation or pranayam, that is breathing techniques, which helps to balance this the stress and to balance the vata at the psychological level. Дихателните упражнения и медитацията са инструментите, с които може да си помагаме, за да намалим или да изчистиме този стрес от тялото си. Which again automatically helps to produce a good quality of the sleep. И това съответно ще подобри качеството на нашият сън. Again, a very important factor, like I told in the beginning, that is your obesity or overweight. Също така намаляването на теглото, както казахме, неговото редуциране до нормалното също ще облекчи и ще помогне на тялото. And that's why the effort should be made definitely to reduce this weight.
И основно нашите усилия трябва да са в посока да намалиме и да нормализираме теглото си. Yeah, because otherwise this will be the case of your knee. One day they will say, okay, enough, I quit. Защото това е риск, който вие носите и в един момент вашите колена ще кажат, достатъчно време те носих, стига толкова. Because I cannot take more weight. I am made for like 70-80 kilos, but I cannot take like around 100, 120, 130 kilos. I am done. Аз мога да нося 7-8 кг повече, но не мога да нося 100 повече. Затова съм до тук и спирам да работя. Yeah, and very importantly, again, like gentle oil massage, regular oil massage to have this soothing effect for the vata. И е много важно да се прави нежен масаж с лечебни билкови масла, за да може да се балансира вата енергията в областта Okay, so на now, толеранс. yeah, and what to avoid now as a lifestyle? Какво да промениме като начин на живот? So like I said in this thing, my previous slide, anything in the excess, okay, that leads to vata imbalance is not good. Like excess of traveling, excess of walking, excess of jogging, anything in excess is not good. Всичко, което увеличава вата, трябва да бъде променено. Това е прекомерното много ходене, танцуване, упражнения. Late night awakening, I just said now that sleep is very important. So late night awakening disturb all three doshas, specifically the vata dosha. Много е важно през нощта да се спи спокойно и да не се събуждате през нощта, тъй като това нарушава и трите доши. Vata is cold, like I said. So any exposure to the cold atmosphere, very cold weather, okay, is not good for this joint problems. Вата е студено и излагането на студено на тялото не е добро за състоянието на ставите и на костите. So keep in mind that we have to avoid the cold things in terms of the food and in terms of the lifestyle. И запомнете, трябва да махнете тази студенина, както в храната, която приемате, така и в условията, в които се намирате. Very important, one of the cause which is not mentioned anywhere except Ayurveda, that suppression of your natural urges. Нещо, което никъде другаде не е казано, има го само в Аюрведа. Because of our job and the stress, we don't go to the toilet whenever we are feeling to go to the toilet or the pee, and we hold it, and that also can lead to this different health problems with the joint. Понеже живееме много стресово и много напрегнато, обичайно нямаме време, когато имаме позив за тоалетна, било по малка или по голяма нужда, ние потискаме тези нужди. Те от своя страна създават здравословни проблеми в тялото. Then again, that we have to avoid wearing the high heels for long time. Не бива това да го правиме дълго време и не бива да се случва. Когато имаме такъв позив и нужда, трябва да я задоволиме максимално бързо. Yeah, and that's why I discussed about the main causes which are responsible for joint pain. Because when you avoid these causes, like I said, half of your treatment is done. Затова казвам, че говорим за причините, които пораждат тези проблеми, защото ако отстраниме тях, половината работа сме свършили. And then we saw the different health problems like osteoarthritis, rheumatoid arthritis. И след това се срещаме с остеоартрит или ревматоиден артрит. Then sciatica and the gout arthritis or podagra. И шиаси или подагра. Yeah, so okay. So up to here, it's clear, I hope. Надявам се, че до тук всичко това, което говоря, е ясно и разбираемо. Okay, so now let's see what is something unique explained in Ayurveda, that is therapies for these joint problems. Нека да видим кое е уникалното, което е обяснено в Аюрведа и какво тя ни предлага като лечение. Yeah, so as I said, this vata is dry, which is cold in nature. So for that vata, the oiling with a warm oil is like the perfect. Тъй като вата е студена по природа и означава сухота, масажа с топло олио е нещо перфектно като терапия. So that is that abhyanga or the warm herbal oil massage. И този масаж се нарича абянга или това е масаж с топли билкови масла, които се втриват в тялото. It's not just like a normal massage. It's like a different where you use the different herbal oils according to the problem of the patient and we give the different stroke according to the need. Това не е обикновен масаж с олио. Използват се различни видове олия за различните типове тяло, както и движенията са различни според проблема, който има съответния човек. Yeah, and which helps to reduce the pain, reduce the swelling, improve the flexibility of the joint. Вследствие на масажа се намалява болката, увеличава се подвижността и се намаляват подотините. Which is immediately followed with the steam, because again steam is hot in nature, which again improves the flexibility of the joint and take out the impurities or the toxins from the body.
И веднага след масажа се взима топла парна баня, като топлото отново кореспондира с вата и помага за извличане на токсините и натрупаните ама в тялото. So this abhenga or the herbal oil massage has n number of benefits, but like you can see on the screen, like I have put the main benefits of this. Този вид масаж има много преимущества и ползи. Аз съм написал само няколко, ви давам на екрана. So very importantly, it helps to balance the vata dosha first of all. Най-важното е, че той балансира вата енергията в тялото. It's like a relaxing, but at the same time, it's like the revitalizing or strengthening for your joints, for your muscles, for your nerves. От една страна той е релаксиращ, но от друга страна регенерира и помага за възстановяване на ставите и на мускулите. So definitely it helps to reduce the pain, stiffness. Намалява сковаността, заздравява мускулите на тялото. It also has the effect on your psychological level, which helps you to reduce the anxiety, stress, which is also the one of the cause for the joint problems. На психологическо ниво помага да се намали тревогата, стреса, което помага за по-доброто ви емоционално състояние. And there are other benefits like it is good for your hair, good for your skin, good for your sleep, etc., etc. Добре е за вашата кожа, за вашата коса, също така влияе добре върху качеството на вашия сън. So this is the main treatment we use during the joint problems for the vata patients. Това е основен вид терапия, който ползваме за хора, които имат проблеми с ставите и с костите. Yeah. So the next is called as kati basti. Следващата терапия се нарича кати басти. Yeah. So kati means your back and basti is to hold the oil. Кати означава гръб, а басти означава да се задържи олио в определена зона. So again, a very beautiful therapy where we hold the warm medicated oil with a herbal paste boundary on the particular area of your back. Много добра терапия, при която в определена зона на тялото, в такова кладенче, каквото виждате, се слага топло медикаментозно олио. Yeah. So again, this is very important in cases of the disc hernia or the sciatica or the back problems. При дискова херния, при ишиаз, това е подходяща терапия, която се използва изключително успешно. Yeah, where the idea is to give the warmness or the lubrication for the joints and to balance this vata at that particular area to subside the different symptoms like pain, stiffness. Идеята е да се затопли тази част на тялото, да се захранят ставите, вследствие на което да се намали тази скованост и да се увеличи подвижността и състоянието на мускулите. So again, depending upon the need, we use the specific herbal oil. We keep it for a particular duration, like 30 minutes to 45 minutes. Съобразно проблема и сериозността му, от сериозността на проблема, ние задържаме топло олио за 30 до 40 минути в зоната, където е болката. Yeah. And again, it is very good for the chronic back pain or the lumbar spondylosis specifically. Много подходящо е при хронични болки, които имат някои хора в областта на гърба или при ломбална спондилоза. Yeah. The same way, we have another therapy called as Janu Basti or Manya Basti. Имаме и още две терапии, Джаню Басти и Маня Басти. Next slide, please. Yeah. So the Janu Basti, when you do the same procedure over your knee. Джану Басти е подобна процедура, но тя се прави в областта на колената. Yeah, when you hold that warm medicated oil on your knee joint, because when you have the knee pain or the stiff knee. Това медикаментозно олио се слага в областта на колената, когато има проблеми или болки в тях. Or the cracking sound of the joints. Или когато има такова препукване при движение на ставите в областта на колената. This therapy acts like a wonder to give the lubrication for that particular joint for the smooth functioning. И тази терапия е чудесна, за да снабди с лубрикант ставите и да подобри тяхното функциониране. Yeah. That is Manya Basti, where you do the same procedure on your neck, back of your neck. Маня Басти се прави по същия начин, но тя се прави горе на врата. So again, it is very good for specifically for the neck problem, stiff neck or the cervical spondylosis. Тя е добра за когато има скованост или спондилоза в тази част на гърба. Yeah, which is again very common nowadays because most of us they are working from home and on the laptop, which gives a lot of stress on your neck. Много хора се причиняват стрес, работейки на лаптоп, както в офисите, така и в къщи, стоейки в една и съща позиция.
So this is again very important therapy on your back, on your knee, on your neck. И това е много добра и полезна терапия, както за колената, така и за проблеми в зоната на гърба. Yeah, another unique therapy explained in Ayurveda is kizi. Друга уникална терапия в Аюрведа, това е кизи терапията. That is like the herbal powder bag we prepare. Това са памучни турбички, в които има билкова пудра от различни билки. And which we make hot or warm and we do the massage on that particular joint. Ние ги загряваме от топло до почти горещо и с тях се прави масаж по цялото тяло. So this therapy we use generally when we expect the dry heat. Тези терапии се използват, когато имаме сухота и сухота. Yeah, when there is a involvement of the ama and when we want to reduce this ama. Когато искаме да редуцираме ама и да намалим в тялото. Yeah, so this is again very important therapy where we work at the same time to give the heat, but as well as to reduce this kapha or the ama from that particular joint. От една страна искаме да загреем тялото, но от друга страна искаме да я отстраним и да изчистиме ама от него. Yeah, so like you can see, again, it is very important for the chronic pains or specifically the rheumatoid arthritis. It is one of the very good therapy. Може да видите, че това е много добра терапия при хронични болки в ставите или артрити или спондилози. Yeah, which helps to clear this ama and to improve the circulation. Помага да се подобри циркулацията и да се отстрани, да се детоксикира тялото. So like you have seen now, there are different causes for different joint problems and accordingly we have different therapies for different joint problems. Виждате, че има различни причини, които довеждат до тялото до състояние на един или друг проблем, различни видове терапии, с които тези причини могат да бъдат отстранени. Yeah. So like we all have the cars, right? Повечето от нас имаме автомобили, вие знаете. Yeah, where you do servicing from time to time, and if you do that, your car is going with a good this thing for a long period. И периодично вие правите и се грижите за тези автомобили, като ги сервизирате. Yeah, like you change the oils and you change the different parts of the car. Сменяте различни части, зареждате с олио, за да може дълго време колата да работи безпроблемно. For the smooth functioning and the long life of your car, right? И всичко това е с цел да има дълъг живот автомобила и да работи без да ви създава проблеми. Same with your body, same with your joint. That time to time you have to do servicing of your joints for the smooth functioning and the long life. Същото се отнася и за вашето тяло, за да има то дълъг живот и да ви служи безпроблемно. Периодично трябва да полагате грижи за него. And that's what exactly I said in the beginning, that your joints are very important part of your life, but they are the least concern and we don't give that much of care or attention to your joints. И това, което казах в началото, че ставите са нещо много важно и сериозно за нашето тяло, но ние им отделяме малко внимание, някакси не им обръщаме такова. So now you have to think that when is your next day for your body servicing. Така че сега е хубаво да си зададете въпроса, кога е следващия ден, в който вие ще се погрижите за вашето сервизиране. And I think that you must be having that confusion that after gaining that so much of medical knowledge. И може би, получавайки толкова информация, сте леко конфузни и объркани какво точно е за вас и какво да направите. What is exactly my problem and what is exactly good for my problem. Какъв точно е моя проблем и какво е доброто за решаването на моя проблем. Yeah, I think you should rest this job to the expert, to the doctors. И смятам, че трябва да оставите тази работа за лекарите, те да преценят. Because self-medication is also not recommended. That can be harmful. Самолечението може да бъде опасно, така че не се препоръчва. So if you are looking for the authentic Ayurvedic solution, then I can recommend my center, Samsara Ayurveda Wellness Center. Ако търсите автентично лечение с методите на Аюрведа, мога да ви препоръчам нашия център, Samsara Ayurveda Center. Yeah, where you can experience the authentic Ayurveda doctors, Ayurveda therapists from India, the herbal Ayurveda supplements, oils, everything is authentic. Всичко, което ние ви предлагаме е автентично и идва от Индия. Лекарите, терапевтите, билковите продукти, които използваме. So at the end, I would like to say that your health is your greatest wealth.
И това, което накрая бих искам да ви кажа, че вашето здраве so if you are healthy, then you can do anything, you can achieve anything. Е вашето богатство, защото когато вие сте здрави, може да правите всичко, каквото си пожелаете. So make this clear that your health is an investment and not an expense. Направете си извода и помислете върху това, защото здравето е инвестиция, то не е разход. So take good care of your joints to be healthier in the future. Погрижете се добре за вашите здрави, за да бъдете здрави в бъдеще и да се чувствате добре. Okay, so with this thought, I conclude my presentation. Thank you so much for the patient listening. С това приключвам моята презентация. Благодаря ви за внимателното слушане и за вашето участие. And I hope I gave you the enough information to understand what are the different joint problems and what are the reasons, how to differentiate between them. Надявам се, че ви дадох достатъчно информация за различните проблеми с ставите и болките в тях и как да се справите с тези проблеми. So now we are open for question answer session. If you have any question, please feel free to ask. Отворени сме за въпроси и отговори. Чувствайте се свободни да ги зададете. Единствено ви моля да ги пишете в полето въпроси и отговори, а не в чата, тъй като там са по-лесно проследими. The first question is Биляна. Shoulder pain, any advice? Болки в областта на раменете, някакви препоръки? So like I gave you the causes, it can be due to different reason. Overuse of the joint, or it can be because of some injury. Както ви казах, трябва да се види каква е причината. Може да бъде прекалено натоварване на тялото в тази област или някакви свръхактивности, които сте имали. And depending upon that, the line of treatment will vary. И от това съответно се варира и се определя вида на терапията. And if it is like I said, if it is a frozen shoulder or there is a restricted movement, don't try to stretch it all of a sudden. Slowly try to do any exercise what you are going to do for your shoulder. Ако е замръзнало рамо и то е трудно подвижно, не бива да се насилва, а трябва много постепенно и внимателно то да се масажира и да се приведе в нормално движение, но това трябва да става постепенно. Because if you do all of a sudden the too much of movement, it can aggravate the pain instead of giving you the relief. И ако положите прекалено усилие и натиск и насилите тази част от тялото, ще увеличите болката, няма да я намалите или да я разрешите. So if it's possible, you can come for a consultation, then where you can see the face to face, and then I can examine, and then accordingly I can recommend the therapies or the diet and lifestyle and the supplements, etc., etc. Ако дойдете на среща, мога да направя преглед, да видя какъв е проблема, да разговаряме и съответно да ви препоръчам както терапии, така и билкови добавки, които биха помогнали за решаването на този проблем. Лора Георгиева. Which therapy is proper for Pitta, consultation and sciatica? Pitta, constitutional and sciatica. So normally in this joint pain, normally we don't there is no that much of involvement of your body constitution. Yes, there is a involvement, but not too much. В този вид терапии и консултации обръщаме внимание на типа тяло, но те не са водещите и не са толкова съществени. So maybe the use of the oil can change according to the pitta, kapha or vata. Съобразно типа тяло ще се промени типа олео, който ще употребиме, пита или вата или кафа, ако е съответният човек. The very importantly, the therapy like I showed you, the katibasti or the put the oil on your back is very important in case of sciatica, where you give the lubrication and where you try to release the pressure on that particular nerve. Когато се прави масажа в областта на нерва и натиска, те оказват влияние и тогава се взима под внимание какво да е олиото и какво да се употреби. Katibasti, like not the massage. Катибасти. Когато се прави кладенчето с това олио, се преценява какво олио да се сложи в това кладенче.
съобразно конституцията на вашето тяло. Yeah, because massage can increase the pain. Ако се прави масаж, той ще увеличи болката, затова е препоръчителна тази терапия с затопленото в кладенче олио. Yeah. Красимира, колко процедури са необходими, за да се постигне подобрение? How many therapies we should do to feel the effect and feel better? Yeah. So again, that depends totally upon the severity of the problem. If the problem is new with not too much of serious symptoms, then it can be like very less therapies. But if the problem is more chronic with more symptoms, then definitely the number of therapies will increase. Изключително много зависи от сериозността на проблема. Ако той не е съществен, с няколко терапии може да се почувства облегчение или дори да се реши, но ако е сериозен, тогава ще се наложи да се направят повече и по-сериозни терапии. But definitely for sure, in first couple of therapies only you will start feeling the difference and the result, and depending upon the seriousness we can recommend 7, 10 therapies. Със сигурност още от първите процедури ще усетите облегчение и разлика, но в зависимост от сериозността могат да са 7, 8 до 10 процедури, според това какво трябва да се постигне. And like I said in the starting of my presentation, not only these therapies, but we target from all the sides, like supplements, your diet and lifestyle correction, then your yoga and meditation, then if required the panchakarma. И както казах в началото, не е само да направим терапиите, трябва да сте готови да промените нещо в начина си на живот и да премахнете причините, поради които сте се здобили с този проблем, да се занимавате с йога и с медитация, ако се налага да се направи панчакарма пречистване. Имам болка в челюстната става и се възпали троичния нерв. Лекувам се дълго и все още имам болка. I have pain in the jaw joint and the trigeminal nerve is inflamed. I have been treated for a long time and still I have pain. Yeah, again, first I can recommend to come for a consultation because it's different, like it's a serious health issue. Първо, това е сериозен здравословен проблем и аз задължително препоръчвам лична консултация. Просто така да ви дам съвет не е сериозно. Where we can use the therapies like Shirodhara or Nasya. Може да използвате терапии като Широдара или Насия, which will specifically work on your head region to balance the imbalance of this vata and to give the strength to your nerves, especially the trigeminal nerve, what you're saying. които ще ви помогнат да помогнете на този нерв, на тригеминуса. You can practice oil pulling also at home. Може да започнете да се жабуркате с олио или да слагате капки в носа. Yeah. So I think this can what I can recommend now. Това са нещата, които сега мога да ви ги кажа, без да сме говорили, да се види причината и колко сериозен е проблемът. Yeah. And whenever you are taking all these therapies, not only with us, but anywhere, your diet, lifestyle, that is main concern, because if the cause continues, then you are not going to get the best result for any kind of therapy. Но където и да правите, няма значение дали при нас или някъде другаде, трябва да видите каква е причината, защото ако тя не бъде открита и отстранена, няма да имате траен ефект и подобрение. And that's why I gave maximum time to make you understand about the causes of this joint pain. Затова ви отделих максимално време в презентацията, за да ви кажа причините, поради които се причиняват и се случват тези проблеми. Галя, деформация на палеца на ръката, но няма пикочна киселина при изследване. Deformity of the thumb, but no uric acid on examination. Deformity of? The big finger on the hand. Thumb. Thumb. Okay. Then it can be simple osteoarthritis or it can be rheumatoid arthritis. Again, we have to check this, and depending upon that, like I told you, the therapies will change. Може да е ревматоиден артрит, трябва да се провери и съобразно това какво е, да се предпише съответното лечение. Yeah, so if it is not uric acid, then you can do rheumatoid arthritis RA test or RA factor test you can do just to cross check.
Ако не е подагра, тогава е ревматоиден артрит, вероятно, но трябва да се направи преглед и да се установи какъв точно е проблема и да се намери съответно и причината за този проблем. Yeah. Боряна, при артрит, добре ли е да се ядат млечни продукти? Does the milk product goods to be eaten when we have arthritis? Actually, if you ask me as an Indian or in Ayurveda point of view, yes, the milk product, I mean the ghee or the fresh cow milk is good because they are rich in calcium, good for your bones, they are rich in antioxidants. Като човек, идващ от Индия и хранещ се, изследващ тези правила на хранене и живот, гито като продукт на кравешкото мляко, както и прясното мляко, са добрите продукти, тъй като те са богати на калци и са хранителни за тялото. Yeah, but but the yogurt or too much of cheese, it is not recommended. Но прекалено много кисело мляко или насирене не се препоръчват и не са добри. Yeah, but very important when I'm saying about the milk, it should be fresh cow milk or even the other milk, but it should be fresh milk. Но когато говорим за мляко, то трябва да е прясно и да е истинско краве мляко, а не такова, което е трайно по половин година. And definitely in case of indigestion or ama, especially in case arthritis, this is not recommended. И при някои видове артрити или увеличена ама в тялото не е препоръчително да се консумира мляко. Износване на колянна става. It's knee wear, knee problems. What can you recommend? Like the therapies, I think this question is already answered. Like Janu Basti, the keeping oil over your knee or doing the full body massage is very important. В презентацията аз говорих за този въпрос. Това е или цялостен масаж с топло олио или задържане на топло олио в кладенче в областта на колената. Това са подходящите терапии при проблеми с колената. These are very effective therapies. Like I can give you the example of the knee joint only. Това са много добри работещи терапии. Мога да ви дам примери за проблеми в колядната област. So when I was practicing in India, actually, that time one patient came with this knee problem. Имах пациент, който дойде с проблеми в колената. So where he has the very severe pain and cannot do the normal routine activities. Имаше сериозни проблеми, не можеше да изпълнява ежедневните си дейности. Where he has done the operation for his one of the knee, like left knee, and then he was like bedridden for 6 months and all these things. Беше направил операция на лявото коляно и резултата не беше особено добър. В рамките на 6 месеца проблема продължаваше да съществува. Still he didn't get the result what he was expecting. Like around 50-60% he was better, but not 100%. 50-60% се беше подобрил, но не на 100%. Then he came to us for the other knee problem where he was experiencing the same problem and the doctors they have recommended to go for a surgery again for that knee joint. На другото коляно имаше подобен проблем и съответно препоръка да се направи операция и на него. But he came to us, we examined and then we did this therapy over the knee with the other therapies and the diet and lifestyle yoga. Той дойде при нас, направихме му терапия, както промяна в начина на живот, на хранене и йога и медитация. And after repeating this therapy for a couple of time, you will be surprised that he started feeling better and over the period he has avoided that surgery as well. И ще се изненадате, но за времето, за което той се лекуваше при нас, проблема започна да му се решава и той си спести операцията на второто коляно. Yeah. So yes, definitely we can offer a very good solution in this knee joint pain as well. Така че може да препоръчваме много добри решения за болки в колената и в ставите. Yeah. So I would recommend all, like I think we have the promotional offer, I think, Polly, something, no? Yeah, we have. Yeah, so even they can take the advantage of this, use this opportunity for yourself, for the betterment of your health. За летните месеци юли и август имаме пакет лято, пропорционален пакет, който включва консултация и съответен брой терапии според нуждите, които имате.
както и хранителни добавки, включени в този пакет, плюс безплатен урок по йога. Така че може да си запишете час за консултации и да се възползвате. Цените са изключително ниски и изгодни в момента. Имам болки в повечето стави на ръцете и гърба, също и в глезените. Лекарите казват, че не е артрит. Някакви препоръки или предположения от ваша страна. I have pain in most joints of my arms and back as well as in my ankles. Doctor says it's not arthritis. Any suggestions or recommendations from you? Doctors suggest arthritis. Doctors say it's not arthritis. Yeah, it can be normal like vata imbalance. It's called as fibromyalgia. Може да е просто дисбаланс на вата, енергия, не е задължително да е артрит. Yeah, so you can practice the self abhyanga, self massage at home. This is one advice I can give you. Самомасаж с топло билково олио, абянга в къщи. Това е нещо, което мога да ви препоръчам. Yeah, try to eat at right time, sleep at right time to have your balance with your body biological clock with the nature's clock. Опитайте се да се храните в подходящото време, за да сте в синхрон с биологическия си часовник и да си лягате също на време. And try to follow the diet and lifestyle. I gave you the basic diet and lifestyle advices. И се опитайте да следвате базовия режим на живот и хранене, който ви дадох в днешната презентация. But definitely I can advise you more when I see you face to face. It will be more clear for me. Но ако се видим на живо, за мен ще е по-ясно какъв точно е проблема и ще мога да съм по-конкретен в препоръките си. Yeah. Елена, what herbs and foods are suitable for gout knee pain? Yeah, so again it's difficult to answer this question because these Ayurvedic supplements names are very difficult for me to tell you and for you to understand. Изключително трудно е да ви отговоря, тъй като билковите, които се използват, са много. Имената им също са трудни, за да ви ги кажа и да ги запомните. But very important, I can say what you have to avoid in the uric acid. Но мога да ви кажа какво да премахнете от начина си на хранене при този проблем. Like I said, like heavy meat, like raw meat or the red meat, preserved meat, definitely you have to avoid. Червените меса, както и консервираните меса, задължително трябва, и както и суровото месо, трябва да се махнат от менюто ви. Or the stale food, like which we say, which is cooked 2-3 days before, we just dump in the fridge and take out and we eat. That is really not good for this uric acid problem. Храна, която е приготвена и няколко дни съхраняване и само я притопляте, категорично не трябва да присъства на масата ви. Then too much consumption of alcohol, like especially the beer or the other things which increases this uric acid in the body. Алкохола и бирата и други. Изобщо алкохола трябва да го махнете от менюто си, да не го консумирате. Yeah, even in the meat, like if you are having like the organs, like the liver or this thing that increases the uric acid again in the body, that to be avoided. Ако се храните с карантия, също животинска карантия, тя трябва да се махне от менюто, тъй като тя увеличава тези кристалчета. In the vegetables, I can say like some beans or the mushrooms, which again increases the uric acid, is good to avoid. Гъбите или някои видове бобови култури също увеличават този проблем. Need to be careful with the shellfish, like the shrimps or the shellfish. Скаридите също са противопоказни в този случай, трябва да се махнат от менюто. So, I hope I'm clear. So, надявам се, че съм ясен. Laura, do you make all these therapies there in the center? Yes, that's what I'm telling you, that we have the best place for the Ayurveda in Sofia. Even I can say like that. And we do all these therapies with trained officially and what I can say experienced Indian therapist with the herbal oils. Да, правиме всички тези терапии, ги правиме с обучени аюрведа терапевти, които са от Индия, и както и ползваме оригинални билкови олия от Индия. Как се поставя диагнозата по метода на аюрведа?
How do you fix the diagnosis according to Ayurveda practice? Yeah, like the same thing I told you. It's we have the similar concept in Ayurveda, but like we go with Vata, Pitta, Kapha, Ama, or the blood and all these things. We think in that point of view. Изследваме енергиите в тялото, вата, пита и кафа, разговаряме и изследваме натрупването на ама в тялото и други такива проблеми. And the point of view about the disease remains the same, only the line of treatment changes. Sorry, can you repeat again? Point of view remains the same, but line of treatment changes. Гледната точка е една и съща, но начинът на терапия е различен за различните хора и различните проблеми. Иначе нещата се разглеждат през една и съща перспектива. So here are our contact details. So please feel free to call us to come for a consultation or a discussion. Okay? Имате нашите координати, така че се чувствате свободни да ни пишете или да ни позвоните, както и да си запишете консултация, разбира се, ако желаете. Okay, so thank you so much once again for the wonderful interaction. Благодаря ви за интересните въпроси и споделеното време. So I'm waiting for you to see at our center in Samsara Ayurveda Wellness Center, the mini India, what we call. Ще се радвам да ви видя в нашия център Самсара Аюрведа. Добре дошли сте. Това е една малка Индия в София. So see you in the next webinar. Ще се видим на следващия уебинар. Yeah, where we are coming up with the basics of Ayurveda. Където ще говорим за основите на Аюрведа. Where we are discussing about the basic principles of Ayurveda, Vata, Pitta, Kapha in detail. For the beginners, it is very important. Ще говорим за основните понятия в Аюрведа. За начинаещите този вебинар е много полезен. So until then, take care of yourself, your loved ones. До тогава се грижете за себе си и за вашите любими хора. So thank you so much once again. Have a wonderful evening. Take care of yourself and your loved ones. Благодаря ви много. Грижете се за себе си, за обичаните ви хора и хубава вечер. За момента само в София работиме, нямаме в други градове и не можем да планираме за момента събития в други градове. Thank you so much once again. Bye bye. Good night. Благодаря още веднъж. Лека нощ. Довиждане.